Професор Георги Рачев, здравейте. Как сме? Слава на нова телевизия. Добре сме, неща и дума. Точно преди две седмици имах щастието да ви гостувам и ако някой се интересува от прогнози, може да чукне на 12 юни какво сме казали. Сбъдна се. Абсолютно. Аз си спомням. Абсолютно. Казахте от 25-ти абсолютно. Нататък. И сега продължаваме по същия начин, в същия дух. Жеги, дъжди ли какво климатици ще пускаме ли скоро? Ами, сигурно ще пуснем тези дни. Тези, особено, които не понасят много жегата, след обедните часове. Но и Ники Василковски каза много внимателно с климатиците, защото те много бързо изстудяват. Ето това е София и Виктор, сигурно си спомняте, че говорихме, че ще бъде само такива едни граматевични бури. Топличко е, чак до 13-ти, доста топли, хубави летни дни. Юли месец е максимума на температурата в България. Типичния, съществен юли месец. И няма защо да се плашиме. Това не е цял ден да вали. Това ще чаках да попитам. Аз чакат ли ни пак порой градушки и грамотевични бури? В известен смисъл, да. Но веднага искам да конкретизирам. След обедните часове, предимно в Западна България. Защото ако колегите дадат следващата графика, която е Бургас, и доста добре така се виждат нещата, тук няма никой. Закачили сме вече слънцето. Да, Бургас, едни прекрасни летни температури с, забележете, високи минимални температури. Това е типично влажно тропичното време. Когато през целия ден, дори рано сутрин, излизаш да поемеш малко дъх. Което е много добре. Това за Източна България по морето ли е? Източна България. И във Варна няма се наводнява вече, или? И във Варна не мога да дам така категорична прогноза, но валежите в Източна България рязко се намаляват след обедните часове и миналата година. Лятото ще прилича на предишните две лета, които изкарахме. Обикновено в 2-3 дни вали и изпълва месечната норма. Не случайно го казвам, защото след малко ще погледнем картата, да не останат хората с впечатление, че ще ни удави. Макар че краткотрайните валежи и градушките, които са възможни на места, а те има възможност да са доста по-опасни от тези, защото става много топло и тогава енергията, която се издига в атмосферата заедно с влажния въздух, е по-голяма. Казвате дълго, хубаво лято. Колко дълго обаче ще бъде? 115 защото министъра на туризма казва, удължаваме сезона до месец октомври. До октомври ще удържи ли това хубаво време? И септември, да. И септември ще бъде много хубав и топъл. Затова и казвам 115 дни, почти 4 месеца. Юни, юли, август. И една много голяма част от септември месец, който през последните години е перфектен за морето, не само за морето, но и за планината. Октомври месец вече става доста по-хладно. Я да ви върна за следващите дни. 38 градуса чух най-висока спомената температура. Къде ще има непоносими жеги в следващите няколко дни? Ясно ли? 38 ще видим дали ще успеем да стигнем. Това е от днеска сутринта, е новата информация. Но нито Пловдив, нито Хасково, нито Русе може да ги оплашиме с 35-36 градуса. Това си е всяка година. Абсолютните максимуми, които са измерени в тези райони, ниските части на България, Тракия и по долината на Дунав, са над 40 градуса. Дори в една отвратителна по отношение на климат София, максималната температура абсолютната е 40 градуса и 2 десети. А съвсем скоро, през 2000-та година, само преди 20 години, 2007 година, летата бяха много горещи. Тогава отбелязахме и температури от порядъка на 45 градуса в Пловдив. Което е в унисон с далечната 1916 година в Садово, абсолютния рекорд в България. Да, 45. Да, трудно е, Садово. Защото все пак е преди повече от 104 години. 45 градуса и 20. И тук искам да обърна внимание, че до тук поне няма никаква индикация от световните метеорологични центрове, че ще има големи, продължителни, тежки засушавания, високи температури. Ще припомня на уважаемите зрители, че в 2003 година, през 2003 година, в Западна Европа, в продължение на 20 дни, починаха 70-75 хиляди предимно германци, французи, хора от района на Бенелюкс. Тогава в две последователни топли вълни, 99%
възрастни хора, 100% хора с хронични заболявания, те починаха от невероятна... Коронавирус, слънце ще. 75 000 да. Души починаха за 3 седмици. Топлото време, горещото време, беше практически спусъчния механизъм, за да се отключат техните хронични заболявания. При нас обаче топлото време би трябвало да ни помогне пък да се борим с този коронавирус. Сега тук в средствата за масово поразяване, както ги наричат моите студенти, се появиха различни коментари. Слънчевото и топло време не предполага наличието на и сухо време, преди всичко, не налага наличието на коронавирус в естествени условия. Иначе той се живее в нас. Не случайно доцент Чорбанов каза, той се чувства и винаги сме го повтаряли. Вътре в нас, при 37 градуса температура, 38-39, на тъмничко, на влажничко, той се чувства добре. Но навънка изчезва за буквално за минути в днешно време. А имаме ли още от картите да покажем? Ето, това е, тема туризъм малко. Да, юли месец, нищо че е синьо, искам просто да покажа, че общо взето очаквани топло, сравнително сухо и продължително лято, включително и септември месец. Малко по-хладно, хладно, доколкото въобще може да бъде през юли месец, защото и Никол каза сега от 35-6 градуса, ще захладне, ще стане 32-31 градуса. То е съвсем нормално. Малко по-хладно време, защото NOAA, Американската агенция за изследване на атмосферата и океаните, работи с един по-топъл период. Това е прословутата база, както сравняваме коронавируса, заболели, какво, кое е базата, което става дума за сравнение. Защото статистиката, другото и наименование е стъкмистика, да. Така че много внимателно трябва да се чуват и едното и другото мнение. Да затворим темата и да обобщим. От тук на сетне можем спокойно да планираме почивка на морето, нали така? Тотално, не само на морето, на планина, където се чувстваме добре, хубаво, приятно време. Само да покажа, ето Източна България. Тя е отбелязана в бяло, по-малко валежи, отколкото в Западна. Зеленото какво е? Повече? Малко повече зеленото. Затова Западна България. Малко повече дъжд на изток, сухо, само за море. За туризма искахме да оставим минутка-две. Оптимисти или песимисти, ще случи ли нещо? Много чартери бяха прекратени. Страната ни не е в списъка на някои държави. Сме в тези, които са рискови вече. Аз съм песимист. Песимист съм, защото веднага ще кажа, статистиката показва, миналата година сме имали 1 милион 920 хиляди посещения през юни месец. Сега какво очаквате? Сега юли месец 2 милиона посетители, от които поне 1 милион 1 милион 200 хиляди са активните туристи. Празничко е. Има снимки, сега изтекоха от уикенда, плажовете са пълни, но това е краткотрайният уикенд, събота и неделя, празничните дни, които българите посещават морето, което няма нищо лошо. Отивате се, тръгвате, искате да кажете. Да, разбира се, това са кратките пътувания, удължения уикенд. Но на нас ни трябват не да кацат по два чартера и да ги посреща министър Ангелко. Нас ни трябват по 50-100 чартера на ден да кацат във Варна и Бургас, за да напълниме горе-долу нашето Черноморие. Сгреши ли се с подхода? С това да се реанимира туристическия сектор у нас? Според мен е да. Къде? Главно в рекламата и ако погледнете сайта на Министерството, ако последнете българския туристически портал, положението по отношение на реклама е просто трагично. Имаше обещание, че ще се завърти реклама по германски телевизии, по CNN. Това да, не само това, но има хора, които влизат, трябва да се обърне внимание на големите туроператори. Туроператорите са тези, които докарват десетки, стотици хиляди туристи, организирани. Няма го градския туризъм, който миналата година, примерно в София и в Пловдив, като минеш по Витушка на обед, всички заведения бяха пълни догоре. Те пращяха с тези ниско тарифните авиокомпании. Носеха хора, които идваха
да хапнат, да пинат, да се забавят. Няма ги. А те бяха доста. Каква е, имате ли прогноза и за недоволство, глад на тези, чието поминък е свързан с туризма и даже протести? Ами, браншовите организации непрекъснато искаме среща с министерството и с заместник министър-председателите, дори и с министър-председателя, защото това са 12% от брутния съвкупен. И искате среща, получавате ли? Ами, не винаги. Трябва да се обърне внимание на туроператорите, защото това са хората, които дават възможност и на българите да почиват, но и докарват чужденците. Като число загуба за туроператорите, можете ли да направите прогноза? Ами, тези, които са дори изходящ и входящ туризъм, практически са 5 месец работят на нула. Добре, благодарим ви. Среща чакате дори с премиера. Казваме, защото професор Рачев не е просто климатолог, а да кажем, че сте части от... Управителния съвет на Българската асоциация на туристическите агенции. Да. Като такъв... Ви задаваме тези въпроси.